Последното произведение от темата «Животът и смъртта» е повестта «Крадецът на праскови» на Емилиян Станев. Тогава кой е Никола Станев? Емилиян Станев е роден в Търново през 1907 година. Детството си прекарва в градовете Търново и Елена. Нека сам писателят да ни разкаже как е израснал. При най-лоши условия и без никакви литературно-възпитателни фактори. Малкото градче, където прекарах юношеските си години, на моите писателски опити гледа с насмешка. И колкото и да изглежда неприемливо, тъкмо тия условия, според мен, се оказаха благоприятни. Те бяха проба за дарбата ми, а дарбата, за да се изяви, трябва съпротива. Аз съм на по-друго мнение относно благоприятните и възпитателни фактори и условия, в които са поставени днес начинащите писатели. Първите ми литературни опити са от ранното ми юношество. Когато през 1932 година дойдох в София, донесох 2 разказа, които бяха веднага отпечатани, тъй че колкото и надменно да звучи, аз се създадох като писател сам, без ничия помощ, освен тази от прочета на наши, на руски, на френски и други писатели. Записан е в гражданските регистри като Никола Стоянов Станев. Сам променя рожденото си име. Псевдонимът се избира през 1932 година, преди да бъде отпечатан разказът му «Крадецът и кучето». Избира името Емилиян, за да го отличи от съименника му, историкът Никола Станев. В повечето документи до брака си с Надежда се води стар ерген. Добре скритата му тайна обаче е, че е бил женен 10 години, но той умело крие този факт от биографията си. Искам да знаеш, че ти си образът на моите героини от Търновската царица и Крадецът на праскови. Казва Емилиян Станев на бившата си съпруга много години след развода им, когато вече е известен писател. Тя се казва Екатерина Могиланска и е от Враца. След развода им, тя унищожава всички документи, снимки и писма, опитвайки се да изтрие спомена за общ живот, започнал щастливо през 1939 и завършил с раздяла. Омразата е взаимна. По онова време Станев е издал само 2 сборника с разкази и макар да се е харесал на критиката и читателите, жена му смята, че писането пречи на издигането му в кариерата. След фиаско в художествената академия и провал в обучението по финанси. Емилиян е дребен чиновник в столичната община. Амбициозната му съпруга е излъгана в очакванията си. Тя прави серия от аборти, за да не роди дете на този никаквец, подтиквана от предвзетата си и вечно недоволна майка. Богатата тъща Еснавка издържа младото семейство, но непрекъснато натяква на зет си как е дошъл в София с един пробит куфър, а в него юрган, перо, мастилница и 2 написани на ръка разказа. Още преди раздялата с Екатерина, писателят среща друга жена, в която се влюбва от пръв поглед и за която по-късно се жени. Тя се казва Надежда и тогава е омъжена за големия художник, професор Илия Петров. Семейният им живот обаче не е щастлив. Не е хубав, но се запомня, споделя Станев. Епохата, в която твори Емилиян Станев, е динамична. България е във възход. Обявява независимостта си. Предадена от довчерашните си съюзнички, започва война и губи. Губи Тракия, Македония и Южна Добруджа. Резултата – първа национална катастрофа. 1 година по-късно е въвлечена в Първата световна война на страната на Тройния съюз, но отново срещу балканските страни. Войната е загубена, а страната е принудена да изплаща милиони франкове репарации на страните победителки. България преживява нова национална катастрофа. Отнети са Беломорска Тракия и западните покрайнини. Ньойският диктат слага край на въжделенията за национално единение. Срещу Стамбулийски застават старите буржуазни партии, монархът, ВМРО, Комунистическата партия, армията. Установен е авторитарен режим на цар Борис III. 5 години по-късно идва Втората световна война, в която България отново е избрала губещата страна. Съветската армия навлиза, а Отечественият фронт взима властта. България става народна република. В световен мащаб започва нова космическа ера. Юрий Гагарин е първият човек в космоса. В живота на старата българска столица Търново, превърната в малък провинциален град,
Обхванат от ужаса на европейските катастрофи, писателят успява да види как устойчивите патриархални и национални ценности постепенно се превръщат в спирачка на човешкото развитие. И задава въпросите за това, как живеем и как отстояваме човешкото у себе си, как се съпротивляваме на инерцията и сме склонни да преосмислим уж неизменните устои на привичния живот. Крадецът на Праскови. През евакуацията продадох наследството, което получих след смъртта на баща си. То беше хубаво място за строеж в новите квартали на Търново, край Севлиевското шосе, където някога бяха лозя. Беше горещ летен ден. Градът бе препълнен с евакуирани. В хотел Борис имаше 10 немски офицери. Те пиеха бира на терасата, мълчаливи. Бях напуснал родния си град отдавна, още като 12-годишно хлапе, през 18-та година, когато тъкмо привършваше Първата световна война. Спомних си за набучения широк дървен кръг с ястреба, за Фриц, добермана с щръкнали уши и рязана опашка до месарницата. Над него живееше французинът Жан Гранжан, собственик на единствената пералня и парна гладачница в града. Няма нищо по-тягостно от повторение на миналото. Тръгнах да обиколя уличките, по които някога бях играл. Фурната, където преди 25 години се нареждахме с купоните в ръка. Над тази фурна живееше основният учител Андреев. Бучката, както го наричахме ние децата. Той имаше многочислено семейство. 7 деца. И всички починаха през онези години от недояждане и туберкулоза. Колко тежки бяха условията, при които израсна нашето поколение. Без бащи, които гинеха на фронта. Бях продал мястото без да го видя, за да не изпитам по-силно скръбта, че се разделям с нещо свидно. Тръгнах по стария, познат път много рано, с изгрев слънце. Улиците бяха почти пусти. В края на града акациевата горичка я нямаше, но на нейно място имаше нов квартал. Гъстата вишнева горичка потулваше къщичката от погледа и само заостреният й покрив стърчеше над вишните. Ах ти, Колю, лошо момче, нима не ме помниш. Нима продаде мястото? Боже Господи, кой продава сега? 12-годишна девойка донесе 2 стола. Седнахме и докато ядяхме вишневото сладко, гледахме към нивата, където един дебел човек с грамадна сламеница стоеше неподвижно. Само колибата на полковника беше останала такава, каквато я бях оставил. Бурени и жалки храсти я обвиваха като мрачна развалина. Почернелите керемиди на покрива й бяха обрасли с жълти мъхове и сиви лишеи. Тя беше каменна, четвъртита, прилична на стар, барутен погреб. Историята с жена му бях забравил, но помнех колибата като място, което населявах с всички магьосници и герои от приказките. Един ден видях пред нея да стои една жена. Бях дошъл да помародерствам, а тя така ме погледна с дълбоките си сини очи. Колкото до самия полковник, познавах го много добре. От него се бояха всички. Той презираше румънците и диво мразеше сърбите. Коварните и подли съюзници от Балканската война, които го бяха ранили и провалили военната му кариера. Инвалид и вече застарял, за да направи имота си недостъпен, заповяда на ординареца да прекара между бодливия тел, с който бе обградено лозето, тънка цинкова жица, привързана озвънец, скрит в дрипите на едно чучело, изправено там да плаши с фраките и косовете. Ординарецът пазеше лозето до неговото обиране. Робски щеше да служи на владиката, както сега служеше на полковника. В края на лятото, през 18-та година, градът пламна от коремен тиф. Епидемията вземаше застрашителни размери. В пленническите лагери имаше случаи на холера, донесена от пленени колониални войници. Тогава полковникът избяга с жена си тук, в старата колиба. Самият полковник, щом слезеше от файтона, веднага си миеше ръцете с вода с йод. Няколко дни след тяхното преселване, една от прасковите беше обрана. Крадецът се беше вмъкнал през нощта, без да бъде усетен. Войникът получи строга заповед от сега нататък да нощува в лозето, за да хване крадеца. През онези усилни години, мародерствата в лозята
ставаха ежедневно. Всеки следобед, между 3 и 5 ординарецът отиваше за вода, твърде далеч от тук, понеже местността беше безводна, а сушата бе изпила всички близки изворчета и чешми. Елисавета прекарваше тези часове на трема, където шиеше или четеше. Утешаваше се с новините. Те бяха лоши. Хлябът ставаше все по-оскъден, а епидемията продължаваше да взема всеки ден своите жертви, между които имаше и нейни познати. В един такъв следобед, когато сянката на ореха лежеше върху сухата напукана земя като траурно знаме, Елисавета почиваше. Полковникът току-що беше тръгнал. Ординарецът отиде за вода, а Мариола отпътува в града. Елисавета чу, че скритият в чучелото звънец издрънча. Тя тръгна между редовете и заоглежда лозите. Така достигна средната праскова и уплашено извика. Кой си там? Излез веднага. Как посмяхте да влезете тук? Знаете ли, чие е това лозе? Ради Бога, госпожо. Гладен бях. Не съм избягал. Само се отбих по пътя. Трябваше да ме помолите, щях да ви откъсна каквото пожелаете. Докато чакахме Елисавета с храната пред къщата, разбрах, че мъжът е роден някъде към Сплит, от баща хърватин и майка сръбкиня. Бил музикант, преподавател по музика в една от белградските гимназии. Елисавета му даде храна и го изпрати с пакет. Минете пак по същото време. Не по-късно и не по-рано. В същия час, когато съм сама. Сякаш му даваше рандеву. Иво Обретенович. Тогава забелязах, че полковнишата го разглежда крадешком. Когато останахме двамата, тя ме помоли да не казвам нищо на полковника. Той мрази сърбите и ще ми се разсърди, ако узнае, че съм помогнала на този човек. Нима така живеят пленниците? Много по-ужасно. Той я изглежда добре. Сигурно се ползва с привилегии. Ако искате да ги видите, елате тук при вечер, когато те минават по пътя за лагера. В какви ужасни години живеем? Когато ординарецът се върна, Елисавета го повика и му каза. Иди утре в града и вземи старите бутуши на мъжа ми. Ще ги донесеш тук, но никой не бива да знае това. Искам да ги дам на един бос човек. Вечерта тя не каза на полковника за случката, но през време на вечерята нарочно заговори за пленниците. Помислила ли си за нашите българи, които са в техен плен? Знаеш ли как ги третират? По-добре да паднеш убит на бойното поле, отколкото да те вземат роб. Защо да не бъдем по-човечни? Не виждаш ли, че няма хляб, няма дрехи? Войниците ходят боси и се бият гладни. А ти си се загрижила за робите. Я остави тия даскалски приказки. Как искаш да изглеждат, щом са гладни и измъчени? Гладни? Добре им е, че са в тила. Ако са сити, ще се бунтуват. Карналиев се върнал в отпуск. Донесъл 2 съндъка захар, каналията. Ето какво значи да си комендант в крайграничен град. Сигурен съм, че е контрабандирал от Румъния и сол. Пари печелят. Офицери, подлеци. Наистина той не крадеше, както правеха почти всички негови колеги във вътрешността. Времето ще се промени, затова се обажда кракът ти. Ти имаш ревматизъм. Лудост е всичко това. Тя знаеше, че пак щеше да й каже. Лиза, остаряхме моето момиче. Не защото съзнаваше, че вече е стар, но защото искаше по този начин да й внуши, че и тя е стара. Елисавета седна на стълбите с вестник, но следеше редовете машинално, докато мисълта й бе заета с войната. Нещо липсваше, за да бъде всичко естествено и спокойно. Липсваха мъжете, младежите, липсваше самата младост. И върху фона на тия мисли, тя виждаше образа на пленника, който днес беше се влачил по земята да се нахрани. В душата й кипяха недоумение и гняв. Нима войната не бе разбила и нейния живот. Нима не бе загубила тия отминали години безвъзвратно. Нима не ги губеше и сега. Внезапно я обхвана ненавист към мъжа й. Той беше виновникът за пропиления й живот. Той беше я излъгал, беше я купил с офицерския си чин, с блясъка си, с обещанието да й създаде щастлив и сигурен живот. За нея той ставаше олицетворение на войната и главният причинител на загубената й младост. И тя знаеше, че за това никога няма да му прости. Лиза, чуваш ли артилерията?
Топовни! Нашите водят големи боеве. Бог да им е на помощ. Страх ме е, че ще загубим тая война. Лудо сте всичко това. След час те си легнаха. Тя пак вида образа на сърбина. Искаше и се той да дойде непременно още веднъж, за да му даде ботушите, които ординарецът щеше да донесе от града. На следващия ден пленникът не се вести. Елисавета бе го чакала край пътя. Усети нетърпима скука и отиде да навести учителя. Беше научила много новини. Между войниците на фронта имало бунт. Говореше се за разстреляни войници, за дадени под съд офицери. В страната се надигаше недоволство и бунт. Селяните се съпротивляваха на реквизиционните власти и често пъти фронтоваци вземаха отпуски да си разчистят сметките с някой самозабравил се кмет или с друг властник. Както всякога, двамата вечеряха на дългата тежка маса. Луната се показа късно зад Света гора. Грамадна и кърваво-червена. През нощта за пръв път заваля дъжд. Над околността беше прелетял германски цепелин и бе паднал на изток от града. Полковникът показа парченце алуминий и къс копринено платно от неговия корпус. След обед, когато остана сама, Елисавета се опита да види мястото с военния бинокъл. Говореше се за примирие, обаче полковникът не вярваше, но се надяваше на войниците и Елисавета напълно споделяше мнението му. Няколко дни бяха изминали, ала пленникът не беше се вестявал. Тя беше принудена да крие ботушите от мъжа си. Всяка вечер Елисавета отиваше да навести учителя, чиято вила беше до пътя, по който пленниците се прибираха в лагера. Заедно с жената на учителя, Елисавета се опита да раздаде грозде. Тия полуживи хора се сбиха край гроздето, прилични на полудели от глад маймуни. Двете жени избягяха, обзети от ужас. От тогава Елисавета престана да излиза край пътя. Надеждата да предаде ботушите почти я изостави. Към края на седмицата задуха топъл и сух вятър. Елисавета се чувстваше като болна. Сега лежеше в полутъмната колиба и се опитваше да чете. Ординарецът пак беше за вода и тя бе сама. Четеше разсеяно пътуването на Гъливер. Изведнъж и се счуха стъпки, като че някой ходеше край колибата. Зад отворената врата се мярна сянка и миг след това там се показа пленникът. Но той седеше на пейката и я чакаше. Щом я видя, трепна и се изправи да я посрещне. Той я гледаше със светнали очи и тя чувствуваше погледа му как я обхваща и замайва. Мисълта, че е сама с непознат мъж, отново я прониза. Помислих, че сте забравили. Ние ви чакахме. С жената на учителя край пътя, да ви видим. Вие не се ли прибирате с другите пленници? Исках да дойда, но не можеше. Аз работя в лагера. Почакайте. Тези ботуши са за вас. Благодаря, много ви благодаря. Къде е вашият мъж? Вие защо сте сама? Нямате ли деца? Не, аз нямам деца. Зная вашия мъж, аз го познавам. Той е комендантът на града. Откъде знаете? Научих. Питах в лагера войниците. Вие сте негова жена, защо криете? Зная. Имате ординарец и слугиня, защото шпионирах. Аз идвах на другия ден, след като ме хванахте в лозето, но вие не бяхте сама. Излагате се на голяма опасност. Искате ли да похапнете? Ако ми предложите, няма да откажа. Отряза парче хляб, взе буца сирене и ги уви в един вестник и му го подаде. Наближаваше времето, ординарецът да си дойде и трябваше да предупреди пленника да си отиде. Елисавета го изпрати с поглед до зида. Оттам той махна с ръка за сбогом. Ви не ще дойде повече. По-добре, по-добре. Днес аз съм луда. То се дължи на времето, на тоя горещ вятър. Но тя знаеше, че той пак щеше да дойде. И това я изпълваше с радостна тревога. Стреснаха я тежките стъпки на коня. Тя стана от леглото. На прага беше застанал ординарецът. През ума й мина, че е срещнал пленника с ботушите. Войникът я гледаше подозрително и, както и се стори, малко презрително. Тя и реши да навести жената на учителя, защото не й се искаше да гледа тоя мълчалив и мрачен човек,
който знаеше една нейна тайна. Елисавета бе накарала ординареца да изнесе масата навън и сега шиеше на машината от една своя дреха рокличка, която искаше да подари на Мариолиното дете. До нея на пейката седеше Мариола и пореше тегел от старата рокля. Двете жени бързаха да ушият роклята в тоя следобед и погълнати в работа малко разговаряха. Часът бе 3 и ординарецът, както всякога, замина за вода. Елисавета си мислеше, че трябва да му каже да не идва повече. Запъти се към дюлите, да остане скрита от погледа на слугинята. Тя го чакаше на 20 крачки до дюлите, в напуснатото, засадено с черничеви дървета място, където растеше грамадна липа с черни, траурно-разкошни листа. Мястото оставаше скрито, тъй като черничевите дървета го прикриваха от вред. Пак дойдох. В латера прислужвам на един французски майор. Той боледува от нерви и аз го пазя да не пие. По това време той спи пиян. Идвам вече 3 път. И сигурно пак ще идвам, но не да прося храна, а да ви виждам. Кажете ми, защо дойдохте тук, след като забелязахте, че ви гледам? Аз ви гледах как шиехте цял час. Можехте да не идвате. Значи сте болногледач. Не исках да ви види слугинята. И после да ви помоля да не се излагате на тая опасност. Трябва да ви виждам. Леко понасям всичко, когато мисля за вас. Тогава лагерът не ми се вижда толкова страшен и животът ми става поносим. Тия минути ми възвръщат вярата в живота. Не знам нищо за вас. Почти не ви познавам. Какво искате да знаете? Аз съм само един пленник, който сам не знае какво е. Нямате ли жена? Утре по това време пак. От тоя ден тя престана да бъде тая Елисавета, която познаваше, като че под сянката на липата, в нейните подрасти, душата й бе разделена на същества. Едното, примирената, угнетената жена, чакаща пристъпващата насреща и старост, с безразлично отчаяние и тъга. И другото, непознато досега, вярващо, любещо и ликуващо същество, което отхвърляше нейния разум и желаеше да живее свободно и щастливо. Всеки следобед тя чакаше пленника до липата с притаен дъх и отмалели колене. Нямаше вече тия мъчителни пристъпи на съвест. Очите й светеха с лъчезарна чистота. Смехът й сега звучеше много често. Вие изглеждате като момиче, толкова се подмладихте. Така ти се струва. Трябва да ви е леко на сърцето. Човек се подмладява, когато душата му е свободна. Единствената връзка, тежката здрава верига, която я свързваше с миналото и от която не можеше да се освободи, беше застарелият, побелял напоследък мъж, който ходеше угнетен и мрачен. Новините от фронта сочеха неуклонно катастрофа. Селските хамбари бяха празни, числото на дезертьорите се увеличаваше и в околията се появи разбойничество. Един дезертьор, на име Васил, убиваше почти всеки срещнат. Опитите да бъде заловен завършиха неуспешно и полковникът получи строго мъмрене от военното министерство, че не е успял да се справи с разбойника. От лагерите все по-често бягаха пленници, други умираха от дизентерия и тиф. На всичко отгоре, германците постоянно искаха храни и интендантството не можеше да им откаже. Той мразеше в душата си всички офицери от щаба на фон Маккензен, който пребиваваше в града. Мразеше ги за тяхната надменност и правеше каквото може, за да запази храната. За известно време, като че престана да се бои от епидемията, обаче всеки ден изпълняваше най-педантично дезинфекционния си обред и съветваше подчинените си да пият преварена вода с йод. Тя се държеше с него внимателно. Беше готова да му угажда както преди. Дори проявяваше голяма загриженост към здравето му. Обземаше я мъка. Упрекваше се, че го мами, че понякога дори желаеше смъртта му. И това я ужасяваше. Нощем си мислеше. Той е отпаднал много, пък аз съм толкова щастлива. Няколко дни той не забелязваше нейното внимание, после то почна да го дразни. Странно. Ти много се подмладяваш. И някак си променена. Дори походката ти е друга. Изменила си се. Дори когато беше млада, не беше такава.
Весела. Впрочем, не си много млада. Какво си въобразяваш? Наближаваш 40. Тя го погледна злобно. Усети, че го намрази с цялата си душа, но не отвърна нищо. Усещаше, че се изпълва със самоувереност. Не, тя няма да се спре пред нищо. Когато войната свърши, ще тръгне подир човека, когото обича, без да се колебае. А какво мислиш? Твоята старост все още е далеч. Можеш да поживееш още малко безгрижно. Безгрижно? С тебе не съм живяла безгрижно. Тъй ли? Късно го казваш, трябваше по-рано. Прихванало те е нещо. Тя забеляза, че ординарецът стои на пейката и подслушва. Стана и влезе в колибата. Там я посрещнаха тишината и мракът, които я отблъснаха. Поиска й се да излезе навън да се разходи, да остане сама с мислите си, по-далеч от съпруга си, който я дебнеше. Днес беше му загатнала готовността си да го последва и бе видяла щастливото изражение на лицето му. Той бе хванал двете й ръце и в радостен порив и беше описал насмешливо бъдещия им живот. Лиза, къде си? Къде си, че не те виждам? Какво удоволствие изпитваш да скиташ из тъмнината? Сърдиш се от нищо и никакво. Може би аз те оскърбих. Ала нали ти казвам, станала си особена. Защо си се затворила? Защо си се отчуждила? Има нещо, което криеш. Ти си се променил. Станал си нетърпим, мълчиш и гледаш изкриво. Аз съм си същата. Когато си легнаха, тя остана дълго време будна, с затворени очи. Не искаше да гледа мрачната стая с ниския таван, да чува пухтенето на мъжа си, безнадедния и молещ стон на щурците, като че вечно щеше да живее така, между тия каменни стени, всред пустош и самота. Спомени от брачния й живот разкъсано изникваха в паметта й. Тя се озова мислено в къщата си в града, която не бе виждала цял месец. За да заглуши съмненията, Елисавета помисли за пленника. Само неговият образ я изтръгваше от безкрайната зависимост на миналото. Колко съм малодушна. Тежко ми е, защото в себе си вече се разделям с миналото. Август бе към края, но горещите дни следваха еднообразни, прилични един на друг. Епидемията в града достигна разгара си. Полковникът си идваше гневен, преглеждаше вестниците и с отвращение ги хвърляше. Малиновото правителство, на което се разчиташе, че ще заздрави положението, с нищо не се различаваше от това на Радославов. Засилващия се неприятел, след майската офанзива, бе заел изгодни позиции на Яребична и се готвеше да нанесе решителен удар. В тия критически дни германското командуване продължаваше да изтегля и последните тежки батареи, както и малките немски части, без да се смущава от неизпълнената военна конвенция, а чрез кондоминиума ограбваше Добруджа. Германски и австрийски влакове, пълни с храни, преминаваха безпрепятствено западната граница на страната, докато българският народ и неговата войска гладуваха. В тила корупцията и спекулата бяха достигнали нечувани размери. Полковникът не искаше да допусне поражението и душата му се бореше с отчаянието и злобата. Той ставаше по-суров и по-жесток. Ненавистта му към сърбите достигна своя пароксизъм. Те трябваше да работят и да се чувствуват роби до последния момент, докато българската армия все още стоеше на фронта непобедена. На всичко отгоре, мародерствата в Лузята зачестиха. Изгладнелият народ ставаше по-дързък, по-крадлив и по-безогледен към всяка собственост. И една нощ от лозето обраха две лози. Ординарецът пръв видя скъсания цинков тел, но не посмя да каже на полковника, докато последният сам не забеляза кражбата. Полковникът се разяри и още същия ден донесе от града една ловджийска пушка. Само Елисавета оставаше равнодушна към всичко това. Тя следеше събитията по-своему. Ревниво четеше вестниците, внимателно изслушваше новините от съпруга си и се мъчеше да схване истинското положение на фронта. Денят, в който животът ти щеше да се промени, приближаваше. През следващите дни пленникът не се вести. Напразно тя го чакаше под дървото. През тия 5 дни посещаваше всяка вечер семейството на учителя, чиято вила бе до самия път.
Най-вече я безпокоеше мисълта, че може да се е разболял от тая ужасна епидемия, която вземаше най-много жертви тъкмо между пленниците. На следващия ден тя отиде в града без определен план, разчитайки на случая да узнае нещо. Тя стигна в дома си и почувства отново раздвоението в душата си и съмнението, че никога не ще има сили да напусне тоя дом. На Марно поле видя умиращите волове, току-що докарани от фронта. Те се белееха отдалеч, като същински гробища от бял камък. Равнодушни вече към всичко, те не издаваха нито един звук, но тяхното мълчание бе по-ужасяващо от всякакъв рев. Край болницата срещна един познат лекар. Той не й каза нищо и тя си тръгна съкрушена. Оставаше да провери в лагера. В тая съдбоносна вечер учителят бе дошъл при полковника да моли за един лизгар, тъй като неговият беше се струшил през деня. Полковникът се показа услужлив. Много бързо се върна. Елисавета не те ли покани? Не. Тя бе много заета със себе си. Редеше картите. А полковникът няма навик да задържа гостите си. Днес беше много загрижена. Върна се от града и не се отби, макар че я поканих. Не си ли забелязал, че всеки ден скита из Черничевата гора? Какво прави там? Кой знае? Той я познаваше като спокойна жена, а напоследък тя изглеждаше нервна и разтревожена. Откъм зида изтрака съборен камък, като че някой вървеше по пътечката. В такава нощ, светла като ден, мъчно можеше да се допусне, че ще дойдат крадци. Изведнъж видя, че през ливадата премина човек. Сигурно крадецът се беше вмъкнал в лозето на полковника. Настръхнал, учителят изтича към вилата, като усещаше по тялото си да пробягват тръпки. Той беше от тия малодушни хорица, които благоразумно отбягват всякакви происшествия. Жена му, събудена от изстрела и от виковете, излезе навън. Тя видя, че Елисавета се бори с мъжа си, който се опитваше да я отведе в колибата. Спят ли? Госпожата се застреля към 4 с револвера на господин полковника. Откарахме я с файтон в града. Беше още жива. В края на октомври, окупационните войски на Франше Деспре влязоха в старата столица. Те бяха няколко сенегалски дружини начело с една негърска музика. Прехвъркваше сняг. Градът бе изтръпнал и ням. По тротуарите се тълпяха граждани с мрачни и плахи лица. На Марно поле се появиха палатките на французите, заедно с картечните отделения от алжирци с жълти тесни лица. По фурните нямаше хляб. Гражданите гладуваха. Жените се бояха да излязат на улицата, понеже там биваха нападани и изнасилвани от негрите. Те заедно с жълтите ограбваха бижутерите, тълпяха се пред публичния дом и се биеха помежду си. Останаха до средата на лятото. Полковникът бе уволнен и посочен за военнопрестъпник, но не беше съден. Правителството на Стамболийски не предаде нито един от българските офицери на съюзнишките съдилища. Обеднял и страшно застарял, той заживя затворен в своята къща. Той не смееше да идва вече тук, но не искаше и да продаде имота. Сега имотът е наследствен. Полковникът почина внезапно преди 2 години от сърдечен удар. Някой ден вятърът ще го превие и ще го хвърли върху керемидите. Тогава колибата ще бъде унищожена. Никой не се грижи за нея. Впрочем, тя не заслужава никаква грижа. Ние се върнахме назад мълчаливо. Всеки със своите мисли, отправени към отминалите години, които не бяха по-малко тревожни от сегашните. Повестта е изградена от 12 глави, с пълна и завършена композиция. В първа глава се намира експозицията, изградена като разказ в разказа. Разказвачът се намира в родния си град Търново в началото на Втората световна война и се среща с стария си учител Петров Козичката. Тази среща предизвиква спомени за тежкото детство и за ужасяващите картини от Първата световна война. Двамата се връщат назад в миналото и си припомнят историята на вълшебно красивата Елисавета и полковника. Срещата между Елисавета и сръбския военнопленник Иво Обретенович е за връзката и се случва във 2 глава. Развитието на действието е разгърнато в следващите 4 глави. Елисавета разговаря с полковника относно военнопленниците. Дните се нижат монотонно,
докато при проливен дъжд в близост пада немски цепелин. Това води до втора среща между Иво и Елисавета. В 6 глава се случва и първата им целувка. Нравственото преобразяване на Елисавета на фона на войната представлява кулминацията, която се разгръща в 7 глава. Развръзката е нелепото убийство на Иво и последвалото самоубийство на Елисавета, описани в 11 глава. Повестта завършва с епилог в 12 глава, в който е представена смъртта на полковника, банална и самотна. Темата на повестта е състоянието на отделната личност да съхрани себе си и любовта си в условията на обществени обстоятелства, които превръщат това усилие в невъзможна кауза, е обречено. А тъй като любовта е живот, съзнанието за нейната невъзможност автоматично води до извода, че смъртта е неминуема. Основният мотив е любовта, т.е. живота. Но конфликтът наистина е всеобхватен. Той се проявява най-малко на 3 основни равнища. Първото равнище е сблъсъкът между традиционните патриархални ценности и естествената нужда на човека да реализира себе си като личност. Традиционният морал не е непременно нещо лошо или назадничаво. В него има разум и житейска необходимост, тъй като служи за съхраняване и продължаване на рода. Той се основава на 3 основни ценности – кръвната връзка, брачната връзка и родовото имущество. Проблемът при Елисавета и полковника обаче е, че и 3 тези опори са нестабилни още в началото на техния брак. Второто равнище е социалното, свързано с омразата, обхванала всички слоеве на обществения живот. Първоначално тази омраза възниква на националистическа основа. Действието се развива по време на война, но постепенно прераства в лична ненавист. Войните, националните вражди и последвалите катастрофи не са абстрактни понятия. Те засягат личния живот на човека, изкривяват го и променят съдбата му. Третото равнище е психологическото, което на практика се оказва фатално. Всеобщата ожесточеност се комбинира с личните и родовите комплекси на отделни хора. Основен носител на тази разрушителна стихия е показан ординарецът, прекият извършител на убийството. Той е символ на това как външната агресия и вътрешните травми могат да се слеят в разрушителен акт. Главната роля в конфликта се пада на Елисавета. Причината за това е, че за разлика от останалите герои, които се подчиняват на външните обстоятелства, породили сблъсъка, при нея конфликтът се разразява вътрешно. Първото описание на Елисавета е през очите на автора, когато той е още малко момче. Тя не се вписва в тесните рамки на провинциалния живот, но едновременно с това изглежда скована от тях. Всичко у нея е особено. Тя навява усещането за същество от друг свят, за привидение. Това поетично описание въвежда вътрешния драматизъм на душевната й борба чрез почти лирически мотиви. Много по-различно звучи описанието, направено през погледа на стария учител, който ясно назовава проблемите, измъчващи героинята. Нейното бездетство, неудовлетвореност, в най-широкия човешки смисъл, включително и сексуална, и загубения вкус към живота. А колко различна е тя в миг на щастие. Изчезва твърдият блясък в очите й, нервните жестове на ръцете й. Тя възвръща човешкото си достоинство и намира смисъл в живота. Иво Обретенович в очите на Елисавета е изразител на човешката страна в конфликта. Той е учител по музика, носител на дълбоки ценности, често изразявани чрез изкуството. От гледна точка на полковника обаче, Иво е преди всичко враг, представител на чуждите, които освен че са национални съперници, се възприемат и като виновници за личните провали на полковника. Полковникът е съпруг на Елисавета, което го поставя на страната на патриархалния морал. Същевременно той е военен комендант на града, което го прави представител и на националния конфликт. Тези 2 роли ясно го характеризират като основен представител на онова, от което жената иска да се освободи. Ординарецът е сляпо оръдие на волята на полковника, вярното куче, което привежда в действие както националистическата омраза, така и собственическите чувства на своя господар. В подобна позиция се намира и старата слугиня Мариола. Като прислужница, тя трябва да охранява интересите на дома. Но като жена, тя инстинктивно проявява женска солидарност. Затова отношението й към Иво е по-скоро положително,
В него тя вижда възможност господарката й да се пребори за своето право на щастие в един раздиран от омрази и предразсъдъци мъжки свят. Третата група персонажи се оформя от двамата разказвачи, младият автор и съседът учител, пред чийто поглед се разиграва трагедията. Тяхната роля е свързана с усилието да разберат и оценят конфликта, да го изведат на равнището на едно общо човешко обобщение. За да постигне своята основна въздействаща цел, превръщането на една конкретна история в универсален нравствен урок, повестта изгражда сложен и многопластов образ на света, видян през различни гледни точки. През очите на младия разказвач виждаме стария Търново, с лека отчужденост и носталгия. Вторият разказвач, учителят, има ограничена гледна точка. Свидетел е на първите срещи между Елисавета и пленника. След това разказът преминава в ръцете на трети, всевиждащ разказвач, който постепенно измества учителя от неговата роля на очевидец. Така получаваме интересна повествователна структура, изградена с помощта на три гледни точки. Две субективни, разказвачът и учителят, една обективна, която представя основните събития като на сцена, с дистанция и яснота. Повестта ни внушава простата, но дълбока истина. Любовта означава живот. Истински човешки живот. Омразата води единствено до хаос, разрушение и смърт. Благодаря ви, че бяхте с мен, Ирина Петрова.